Това, което ускори подаването на оставка, е, че след като ясно и точно се разпоредих за заместник шефа на фонд Земеделие, чийто телефон беше на един от сайтовете за къща за гости, да бъде отстранен, се оказа, че към днешна дата е на работа. Така че, който иска да си пази някого, аз ясно още на конференцията, ако спомняте, казвам. Компромис не правиме към никого и много ясно и точно сме се разпоредили нарушителите или там, където има нарушения, да бъдат изправени пред закон. И това правиме към ден днешен.